Здравейте на всички! Шалом! Хак Песах Самеах! Честита Пасха на всички! Нека да започнем тази вечер, в този момент, с нашия седер, с нашата вечер, като искаме да обявиме тази вечер с запалване на свещи, което символизира нашият Господ и Спасител Йешуа Хамашиях, възкръсналия цар. Благословен да си, Господи Боже наш, Царю на света, Ти, който си светлината и си ни осветил чрез Твоя син Йешуа, според Йоан 8:12, че светлината на света дойде и живя между човеците. И това е нашия Машиях, Йешуа, възкръсналия цар. Амин. Първата чаша, която ще налееме и ще изпиеме заедно, се казва чашата на освещението. Изход 6 глава, 6 стих. Затова кажи на израелтяните: аз съм Яхве, ще ви освободя от игото на египтяните. И 1 Коринтияни 10:16. Чашата, която бе благословена и която ние благославяме. Не е ли това да имаме общение в кръвта на Месията? Нека налееме чашата и всички да отпием от нея. Плодът на лозата, символ на кръвта на Йешуа Месията. Благословен да си Ти, Господи Боже наш, Царю на вселената, който си ни дал плодът на лозата и нашето освещение Йешуа. Благодарим Ти, Адонай. Благодаря Ти, Яхве, за този ден, за тази Пасха. Благодаря Ти, Татко. Благодаря Ти, Яхве, за тази Пасха, за този ден. Благодаря Ти, Господи, благодаря Ти, Яхве, за чашата на освещението. Благодаря Ти, че Ти си ни осветил и си ни приготвил за Тебе, Господи. Благодаря Ти за тази Пасха. Все още сме към продължението на първата чаша. Преди да преминем към втората, нека да обясниме подредбата на нашия седер. Имаме зоа, печен кокъл от агне, символ на пасхалната жертва и на Божията ръка, която се протяга към нас. Имаме бейца, твърдо сварено яйце, символ на скръб и копнеж по Бога. Имаме марор, горчиви треви, които символизират символ на горчевината на робството, което преживяха израелтяните в Египет. Имаме харосет, смес от ябълки, ядки, канела и сладко вино, което символизира калта, с която евреите са правили тухлите, и едновременно сладостта от това, че Бог ни избави от горчевината на Египет. Имаме карпас, магданос, символ на пролета, на зеленината, месец Авив, първия от библейската нова година, така както го заповяда нашия Бог, че този месец ще ни бъде първия от месеците на новата година. Той също символизира сълзите,
заедно с солената вода, която тук сме приготвили, сълзите на израелтяните, които те имаха и преживяха мъката в Египет, докато бяха. Имаме и хазерет, това е кориандър и е втора порция от горчиви треви. И така, това, което следва да направиме в последствие е да вземем от карпаса, именно магданоза, да потопиме в солената вода и ще изречеме една специална молитва. И ето аз ще го направя първа и другите ще последват. Всичко това е символично. И ще изреча: благословен си Господи, който създаде плодовете на земята. Амин. Благодаря ти, Господи, за този ден, че ти създаде днеска плодовете на тази земя. Благодаря ти, Отче. Благодаря ти, Господи, за този ден, който създаде плодовете на земята. Благодаря ти, Отче. Благодаря ти, Елохим, за този ден, за тази Пасха. Благодаря ти, че сълзите на нашите отци и праотци можем да бъдем заедно и да споменаваме целият преход. Господи, благодаря ти. Продължаваме и все още сме към първата чаша, която сме изпили. Тук имаме 3 безквасни хляба, които са завити. Символизират свещениците, левитите и целият народ Израел, както и нашите патриарси Авраам, Исак и Яков. Ще вземем от средната, ще разчупим афикоман и една от частите ще сложим отделно в кърпа и ще заделим, когато дойде момента за третата чаша, за да преломяваме хляба. И това е символ на пречупеното тяло, смъртта и възкресението на Месията Йешуа. Заделяме афикоман, скриваме, оставаме на страна, както неговото тяло беше скрито, положено в гроб. И така ние правим това в негов символ на погребението му, смъртта, погребението и възкресението. Благодарим ти, Йешуа. Последното нещо, което ще извършиме преди да преминем към втората чаша, а все още сме на чашата на освещението, това е да прочетеме Изход 12 глава от 1 до 14 стих. Четем: Тогава Господ каза на Моисей и Арон в египетската земя: Този ще ви бъде началния месец, ще ви бъде първия месец на годината. Говорете на цялото Израилево общество, като им кажете да си вземат на 10-тия ден от този месец всички по едно агне, според броя на семействата, по едно агне за всяко семейство. Но ако членовете на семейството са малко за агнето, тогава домакина нека да покани най-близкия до къщата му съсед, като се съобразите с броя на хората. Пресметнете за агнето според онова, което всеки може да изяде. Агнето или ярето ви нека бъде без недостатък, едногодишно мъжко, от овцете или от козите да го вземете и да го пазите до 14-тия ден от същия месец. Тогава цялото общество на израелтяните, събрани в домовете си, да го заколят при вечер. После нека вземат от кръвта и сложат на двата стълба и на горния праг на вратата на къщите, където ще го ядат. През същата нощ
Нека ядат месото печено на огън с безквасен хляб и с горчиви треви да го ядат. Да не ядете от него сурово, нито варено във вода, а изпечено на огън с главата му, краката му и дреболиите му, и да не оставите нищо от него до сутринта. Ако остане нещо до сутринта, изгорете го в огън. И така да го ядете препасани през кръста си, с обувките на краката си и тоягите в ръцете си, и да го ядете набързо, защото е Пасхата на Яхве. Защото в онази нощ ще мина през египетската земя и ще поразя всяко първородно същество в египетската земя, и човек, и животно, и ще извърша дела на съд против всички египетски богове, защото аз съм Яхве. И кръвта на къщите, където сте, ще ви служи за белег, така че като видя кръвта, ще ви отмина. И когато поразя египетската земя, няма да ви постигне унищожителната напаст. Онзи ден ще ви бъде за спомен и ще го пазите като празник на Господа. През всичките си поколения вечен закон ще ви бъде да го празнувате. Ще ви бъде да го празнувате. А Йоан, 1 глава, 29 стих, там казва самият Йоан, кръстител, когато видя Йешуа да идва: ето агнецът Божий, който се дава за греха на целия свят. Той бе даден за теб, за мен, за нас, за своят народ. Амин. Дойде момента и на втората чаша, чашата на избавлението. Четем Изход 6.6, продължението, което е: ще ви избавя от тяхното робство. Ще ви избавя от тяхното робство. Йоан 8.36. И така, ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Халелуя! Нека налеем втората чаша, чашата на избавлението. Благодарим Ти, Господи, за Твоето избавление, а именно изпращането на Сина Ти, който ни освобождава от робството на Египет, от греха, от смъртта и от проклятията. Защото Неговата кръв е тази, която ни избавя. Чашата на избавлението. Благодарим Ти, Адонай. Благодаря Ти, Господи, за тази чаша. Благодаря Ти, Адонай, за тази чаша. Барух Хашем Адонай Елохейну, Мелех Хаолам. Нека прочетем 1 Коринтияни 11 глава, 23 и 24 стих. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох, че Йешуа през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоменание. Ще разчупим и ще благодарим за този хляб, безквасен, който е символ на самият Йешуа. Благодаря Ти. Благодаря Ти, Йешуа.
Барух ата Адонай, Елохейно, Мелех Хаолам, Хамоци, Лехем Мин Харец. Благословен да си, Господи, Ти, който ни даваш хляба от земята. Благодаря Ти, Яхве, за този хляб, където ни го даваш ежедневно. Благодаря Ти, Яхве, който Ти ни даваш този хляб. Барух Хашем Адонай Елохейно, Мелех Хаолам, Хамоци Лен Мин Харец. Благодаря Ти. Преди да приключим с втората чаша, чашата на избавлението, ще вземем марор, горчивите треби. Ще се отчупим от тях и ще вкусим от тях заедно с харосет. Горчивото със сладкото. Защо? Защото той избави Израел от горчивината и това избавление е сладост. Така че, благодариме Ти, Святи Татко, за всичко, което Ти направи за нас. Ние си спомняме за страданията и за Твоята вярност. Амин. Святи Боже, за лошото и доброто в живота, което правиш за нас. Благодаря Ти, че ни избра и ни показа истинския път. Благодаря Ти, Господи, за Твоето страдание и благодаря Ти, Господи, че аз съм в истината. Благодаря Ти, Господи, и за горчивината, и за сладостта. Благодаря Ти, Господи, за това, че можем заедно, Господи, да си спомним за народът ни, за мъките, незгодите, за сладостта, за спасението. Благодаря Ти. Барух Хашем Адонай. След като имахме приемането на своята трета чаша, чашата на изкуплението, в онлайн излъчване преумявахме хляба, Господната вечеря и взехме от плода на лозата, символ кръвта на Йешуа. Сега продължаваме с четвъртата чаша, чашата на приемането. Ще прочетем Изход 6 глава, 7 стих. Ще ви направя мой народ и ще бъда ваш Бог, и ще познаете, че аз съм Господ, вашият Бог, който ви извеждам от египетското иго. Ще прочетем също 1 Петрово, 2 глава, 9 стих. Вие обаче сте избран народ, царство, свещенство, царско свещенство, свят народ, народ, който Бог придоби, за да възвестява превъзходствата на този, който ви призова от тъмнината в своята чудесна светлина. Чашата на приемането е символ за това как Бог прие Израел да бъде Негов народ, свят, отделен, царско свещенство. Затова го хвалим с песни и псалми от Псалм 114 до Псалм 118, но аз ще прочета тук Псалм 117. Хвалете Господа всички народи, славословете го всички племена, защото милостта му към нас е голяма и верността Господна трае до века. Халелуя! Чаша. Чашата на приемането. Четвъртата чаша.
Благодарим Ти, Адонай, че Ти ни прие да бъдем Твой народ. Благословено и свято да бъде името Ти, святи Израилю. Благодаря Ти, Яхве, че Ти ме избра. Благодаря Ти, Адонай, че Ти ме избра. Благодаря Ти, Адонай, че с тази чаша на приемането Ти ни прие и ни нарече свещенство, царство, род избран. Благодаря Ти. Завършваме с петата чаша, така наречената чашата на Илия. Малахия, 4 глава, 5 и 6 стих. Ето аз ще ви изпратя пророк Илия преди да дойде великият и страшен ден Господен. И той ще обърне сърцето на бащите към децата и сърцето на децата към бащите им, да не би да дойда и поразя земята с проклятие. Брати и сестри израелтяни, духът на Илия беше върху Йоан, онзи, който подготви пътя за първото идване на Месията, Йешуа. Но както Словото в Малахия свидетелства и както и сам Йешуа е казал, че духът на Илия ще дойде втори път. Ще ви изпратя пророк Илия преди да дойде страшния Господен ден. Брати и сестри израелтяни, страшния Господен ден не е първото идване на Месията Йешуа, защото първия път той дойде като слуга, страдащ, даваш себе си в жертва и не дойде да осъди, а да спаси. Но неговото второ идване, което чакаме, това ще бъде велик, страшен, съден ден. Малахия ни свидетелства, че преди да настъпи второто пришествие на Йешуа Месията, Елохим ще изпрати Илия втори път. Това е петата чаша на Илия, като я наливаме и оставаме без да пиеме от нея, защото Йешуа Месията не се е завърнал втори път. Чакаме го, така както казва Откровение на Йоанна, 22 глава, 20 и 21 стих. Онзи, който свидетелства за това, казва: наистина идвам скоро. Амин. Ела, Господи Йешуа. Благодата на Господ Йешуа Месията да бъде с светиите. Барух Хашем Адонай Йешуа, Мелех Хаолам. Хак Песах Самеах Израел. Господното благоволение да бъде върху вас и до година в Йерусалим. Амин. Амин.